Най-мишното разтягане, на там минаваме, винаги работиме няколко, дай сме, няколко упражнения в едно. В случая и риташ. Тук с едно, имаме вдигане, разтягане, имаме напад, протягане, торакален дял. Виж, аз сега го правиш от тук, тая остава, другата назад, точно така. Добре. След това другата страна и от тук имаш изритване, хоп, да разтегна и стъпвам вече със същия крак. Добре. Да, и след това дигам другия. Другия, хоп, напред, едно, две, ритъм, слагам, вдигам. По два пъти на страна, едно, две, точно така. И връщаме с леко бягане. Я иди е там от червеното насам, да го направим да ни виждат хората. Добре. Следващото хващаш, навеждаш. Хоп, едно, две, три, хващаш. Добре. Навеждаш, едно, две, три. Давай. Това упражнение е както за равновесие и баланс, така и за координация. Ето, виждате. Контрол, коляното трябва да сочи надолу през цялото време. Добре. Винаги коляното трябва да сочи надолу. Добре. Добре, бягаме назад. Добре. Сега имаме странично, горе. Едно, две, бам, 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 десен, горе на пръсти минаваме, за да активираме още малко, сега на другата страна, по два пъти на страна. Добре. Горе, изпъчваш гърдите, едно, две, хоп, горе, едно, две, добре, връщаме. Айде, имаме ритъме, баланс пак, директно имаш ритник и минаваш в баланс. Ритник, везна. Да, хоп, гърба е прав, стабилен, ритъме, надолу, риташ, надолу, бягаш назад. Добре. Добре, сега имаме напът, лакът, горе, назад. Едно, две, три. Добре. Напът, лакът я, горе, назад. Едно, две, три. Напът, лакът. Динамично разтягане. Давай. Дайте сигнал, ако ни чувате добре. Чакайте. Коляното е активно. Добре, бягаме назад. Добре. Пак. Добре, сега от тук имаш едно, две, три, клякаш. Едно, добре, две, три, така. Клякаш. Да. Добре. Дай пак. Да. Едно, две, три, пълен кляк. Да. Дигай коляното още веднъж. Едно, две. Добре. Добре, идеално.